Здравейте хора, това са HazeCraft, HazeServers Network и които съседът ми даде идея в другия парцел да направя блокче. Рандом. Да, както каза, в този парцел ще има спаун. Тъп спаун, ама какво се прави? И блоковете изчезват, но махнах Nixon 40 да може да чупи и дано от него. Сега ще направя тези двете. Сериозно, спомням ги. Как беше каза? А, да. Ясно. Та, този епизод ще се пробвам да довърши тази редстоун система. Дано. И да почна да правя нещо като сграда тук. Спаун. Много бикани станах тук. Тези и онези моите друг съсед и там отново се тая. Сега беше. Така, не порая. Не може. О. О, сериозно. О, това по-добре. Много дальше. Ето за какво говоря. Отчезват блокове преди да съм ги сложил. Айде де, моля ти се. О, методи. Сега. Витари. Скучна работа, ама какво. А, а то ден бе. Какво значи така свети? Сме готови. О. Само тази редица трябва да остане.
да се разбера. Стига да се ръвам. Сега се сещам нещо. Трябва да го оправя на другите лампи. Това като стане тъмно си лети кое на работа. Ох, сега остава страничните. Чувствам, как го направя синхронно. Не синхронно, ми имам предвид първо да се пуска така и да се разпространява като... Сещате се. Едно плане. Браво. Така. Я да пробвам нещо. Да. Ага, това го проверих. Значи сега ги върнах тук. Сега първо трябва да помислим. Но сега само това. Ще сгоря. Оф. Край. Ладно, трябва. Трябва да. Така.
направо ще го закопая. Както и тук. Ейха, колко са бейкън. Съседа, който е построил. Само това ме остана. За какво? Проверка. Тук има ребютър. Така. В такива моменти направо се забравя, че снимаш. Сега... Заприлича на вентилатор. Тази лампа трябва да се пусне заедно с тази, както... Тази с тази. Съм го получил. И тази с тази. Но като се замисля, те са мисли, ще са... Я от тук го бърка. Кома бърка. И това трябва да се направи навсякъде. Отекчаващо, но става хубав ефект. Не знам колко е интересно. Така че ще направя за сега само едната страна. И просто ще паузирам клип. Значи,
Това, така. Това с това. Това с това. Но мисля, че трябва да е с това също едновременно. Не е трудно задача. Още едно ребитърче. Така, сега това се пуска самостоятелно. Това с това. Това, това е с това. И унес двете пак да. Трябва. И пауза. А сега да. Поне има начин. Стига. Само това гъмто на то. Сървър. Ти е супер. Канала е нощ, най-вероятно. Да. Това с тези лампи, как сами се пускат, не може да разбереш кога. Но пък хубавото е, че можем да тестваме тази страна. Али... Тук какво да направим, така че сега откъде да си взема ръцете. Да изгасва и това нещо. Стики писта. Ще се чува, но ще действа. Трябва да стане. Но обратния ефект.
премести едно купче. Да, това взима енергия, не предава на това да изключи. Тук нямаше да изключи това, ако така примерно. Така, когато махна факлата, свети бе. Що светиш? Не, просто мия бикън си отделя светлина. О, най-яката част от Minecraft може би. Е, забавя се, ма, какво да прави? Ох, не, нупска работа, какво да прави? Ах, не. Еми, аз слови към нупска работа. Та, когато довърша това цялото, ще започна отново да